Здравейте! На това видео ще ви направя подробна демонстрация как се работи с турбодекодер. Ще започнем с турбодекодер първа генерация, като преди това ще ви обясня как се работи с тестер ключа, който е задължителен атрибут към всеки турбодекодер. Така. Говорим за турбодекодер VAC първа генерация. Това са всички ранни модели на Volkswagen Audi Group, където влиза ключ HU66 посилка, или по него може да сравните по кои други фирми номера на профила отговаря на HU66 силка. Тестер ключа представлява ключ с изрязани на него позиции, на точно определени места има стоп точки, като идеята му е да премери дълбочината на влизане. На перото на ключа от двете страни има червена и зелена точка, както и на пластмасовата глава има две зелени и една червена точка. Идеята на това нещо е да видим коя е максималната дълбочина на самия патрон, в която влиза ключа. В случая е тази или тази в първа генерация. Втората идея на тестер ключа е просто да се види дали пластините вътре са в добро състояние и се движат, защото ако той спре някъде наполовина и се налага да го натискате, за да го вкарате до край, явно самата брава има проблем и не се препоръчва използването на турбодекодер в проблемни брави, мръсни, деформирани и неоригинални. Така, сега не знаеме кой патрон, коя генерация, вкарваме ключа, спират далече от капачката с двете точки. Просто трябва да завъртим ключа, когато спре на зелена точка. Поглеждаме пластмасовата глава, две зелени на нея има, следователно това е втора генерация патрон. При първа генерация положението е, че спира на червена точка, на пластмасовата глава има червена точка. Тези точки, които са на пластмасовата глава, също са определящи за ориентацията на турбодекодера. На него има надпис ориентация на английски и една точка на средното колело, което ще рече, че този инструмент е първа генерация. Този е първа генерация. Има точка с ориентация. Тя просто трябва да гледа на същата страна, на която гледа червената точка на пластмасовата глава. Или с други думи, този патрон е монтиран на вратата така. Вие можете да намерите тази точка от дясно или от ляво, ако случайно патронът е превъртял. Ето го упражнението. Просто той е превъртял, отзад не се задейства при самото превъртане. Това е защита на самия патрон. Така че няма логика, примерно, да се намират всички VAC едно от дясно. За целта ползвате тестер ключа. Влизате вътре, виждате на къде гледа, в случая на дясно, и вашия декодер трябва да бъде с дясна ориентация, защото може да има и лява. Ето по този начин ключа трябва да влезе в патрона. Самият турбодекодер представлява ключ с движещи се кодове, предно колело, с което се дава напрежение ляво и дясно, средно колело, с което се подсигурява достъп на пластините до кодовете на самия ключ, на самия инструмент, и задно колело, с което се прави така наречената импресия или помпане, както ще го наричам по-накратко напред в видеото. Това е за първа и втора генерация тестер ключ. Когато имаме BMW с профил HU92 посилка или поджема BM6P, сравнението може да го направите с други фирми, носители на заготовки.
но това са всички автомобили E-серия, независимо от годината. При него положението е следното. Вкараме тестер ключа, има само една точка от двете страни. В случай чертичка няма значение, ще бъде само една точка. И търсиме в кое положение тази точка е почти докоснала капачката на ключалката. Ето в този случай. Или ако бравата е поставена така на автомобила и сме в точката, а не сме далече от самата ключалка, ние знаем, че първо това е HO66 E-серия, второ установяваме, че ключа влиза до край и следователно пластините се движат нежно. Няма никакви механични проблеми с самата ключалка. Не можем да кажем само дали е оригинална, но турбодекодер е направен само за оригинални ключалки. Така че ако имате съмнение за китайска ключалка, не се пробвайте с турбодекодер. И същевременно дава ни отговор за ориентацията на самия инструмент. Това е BMW. На него по същия начин имаме ориентационна точка и тя трябва да гледа в същата посока, в която гледа червената точка от пластмасовата глава на тестер ключа. С това нещо приключвам обяснението на тестер ключовете. Практически съвет, ако тестер ключа не може да влезе, даже за още по-сигурно, просто когато отидете да отваряте BMW или VAC с турбодекодер, просто ползвайте някакъв вид шпрей, WD-40 или каквото и да е. Първо пръснете в самата ключалка, раздвижете с този ключ. Просто след това самото отваряне протича по-лесно. И не създава проблем на самия турбодекодер. Той трябва да е омаслен достатъчно добре. Благодаря за вниманието.